Лицензионната комисия към българския футболен съюз ще продължи да разглежда документите на останалите отбори, като е малко вероятно ЦСК и Локомотив София да получат лиценз за евротурнирите. Стана ясно и, че защитникът Танко Дяков е разтрогнал договора с изберо по взаимно съгласие. През шампионата той записа 8 матча, в които обаче предстоя на терена на 108 минути. На днешната дата, 15 май преди 2 години, Беро е спечели за втори път купата на страната, след като победи на финала Левски, с 6 на 4 след изпълнение на Дуспи редовното време завърши 3 на 3. Над 3000 души подкрепят Старозагорци на стадиона в а хиляди посрещат отбора пред община Стара Загора в нощта след финала. Успехът е белязан от заря и много положителни емоции.